И здравейте хора, днеска е втора част. Както виждате, ако съм с малко налипнала прическа. Да, вече момичета да го харесват. Ти добре ли си? Не се виждаш, че бе. Не му вярвайте, никой не му харесва. Никой не я хареса. Само момичета. Само ти ги харесваш, нали? Да. Но и ти няма. Гой, бе, няма така. Ай, след видеото кажи. Вие пробвали сте се това с кашкавал? Чиз. Това не е ли сирене? Това е кашкавал. Значи тия съм само шоколадови. Значи хора, Един това има абонат ми трябва буквално същия вкус като вчерашното. Да. Само че малко друг вкус е. Да, ще има сол. Вчерашното няма. Нас пак не харесвам. На нас, което ни харесва в куха. Да. В коша, де. И хора, днеска очаквайте да снимаме клипчета. С качане. Да, детка се надим и малко ще загреем с 2-3 скачания без да снимаме и после почваме. Може Ахмед да дойде. Да, той да нас снима зад Да, кадър. няма никой да нас снима. Да, зад кадър. Защото той много са караме. Нали? Той много са караме. Защото аз ще искам да скачам, като ти ще искаш, пак аз няма да снимам. Няма да искам. Да се караме. Ама се оправим някакъв начин. Да, ще ви извикаме да дойде. Ако дойде, де. Да. Оф, хора, утре пак сме на шибаното даскало. Дед, много не искам да ходя. Не е гладно. Оп. Като за последно, абонирайте се. Да, И лайкче. и лайк. Чао. Нас, чао и до нови срещи.